Идва една песен от Александър Продакшън за Борислава, за нейният рожден ден. Пак ли мишките лаят? Внимайте! Дани и Павлина се завръщат! Лей, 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 на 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 на. Гледай ме в очите, не гледай в страни. Най-добре правиш го, отвътре те боли. От чужбина тичаш, банкоматите броиш. Срещу Дани и Павлина не можеш да стоиш. Думата им тежи, законът е един. Който много знае, остава само дим. Парите са в джоба, властта е в ръка. За вас остана само празната мечта. Борислава е една, Станко е един. Парите са тук, ние сме Дани и Павлина. Седнахме ние отново на трона. Бягайте далеч, крийте се хора. Дани не спира за дребни бокуци. Жените ви гледат, банкоматите спират. Смелите печелят, Страхливците умират. Една минута ми трябва и всичко е край. Който ме познава, не търси земен рай. Жените ви гледат, банкоматите спират. Смелите печелят, страхливците умират. Не правете сеир, не ставайте за смях. Всичките ви планове превърнах ги в прах. От долници вари навсякъде, името ми кънти. Където стъпя аз, там всичко пламти. Шматките си лаят, Керванът си върви, мишките се крият. истината боли. Наляво, надясно, Чантата е тук, удрям по масата. няма вече друг. Плащам и минавам, не питам за цена. Един е на върха в тази държава и страна. Александър Продакшън.